gamepomagalo.blogspot.com. Здравейте, приятели, аз съм Цолов. От преди малко споменатия сайт, ние продължаваме с последната врата Collector's Edition, точно там, откъдето стигнахме последния път. Още ме я, че трябваше да убиеме враната. Но бога ми, това изисква играта. Така, връща ни една идея по-рано. Айде да видим какво стана сега с тази котка. Айде. Добре. Айде, айде. Добре. Боже, господи, за малко да ми изкара очите, избяга в тъмницата. Добре, какво има тук? Има отворен съндък с тъмно на метал, маска и нож. Бога ми. Добре, вземи. Вземи. Така. Тъмна маска. Не, какво каза? Тъмно покривал и маска. Това е интересно. Значи нека се определя на фантом тук. Така, няма нищо, което мога да използвам тук. Мога да поспорим малко. Но, добре. Така. Ножа може да бъде полезен, казва героя. Интересното е, че на мен в момента не ми идва нищо на ум. Добре. Не ми идва нищо. Така в мислите, което можем да направим с този нож. Освен да се самоубия. Ара! Абе, бог да не, айде малко така живни, бе. Така сега, цяла къща пред мен и аз се чуя какво правя с това нож. Чакай, какво не... Сетих се какво играхме до сега, бе. Стой, бе, имаме един рис, къде трябваше да му отворя остатък. Къде беше този рис, бе? На втория етаж. Тук. На втория етаж и последната стая в дъното, или можем да минем и през стаята на мъртвата жена на Антони Бичвард, чието име не си спомням. Рипинг, режене, така. Успях да отворя устата на това и вътре имаше златен ключ. И с този златен ключ, аз като едно добро момченце, ще отворя ето този таван. О, господи, не! Антони, не! Безжизненото тяло на моя скъп приятел, каква лудост го е накарало да направи такова нещо. Има нещо в джоба му, не го взимай, бе. Не го взимай, бе! Мамка му ще го взема. То е затворено писмо и предполагам, че това е пролога от играта, който прочетохме, след всичко, което съм видял, след всичко, което направих. Бе, прости ми, не знам си какво, яде. Така. Скъпи Джей Девид, научихме името ли на героя ми. Джей Девид. Искам се да кажа Джон, Джеймс, Джасмин, Джезабел. Добре. Ако четеш тези редове, тогава аз съм нищо друго, семено от мъртво тяло, което виси пред теб. Пише ти моето последни редове на Реалност, усите реалност. Не! Контроли беше, бе? Луси Дримс. Какво беше, бе? Луси Дримс. Контролирани съдища, които се контролирам. Нещо такова. Така, много малко хора, между другото, имат Луси Дримс или съдища, които осъзнават, че могат да променят, че сънуват. Те знаят, че сънуват.
и могат да контролират сънищата си, и аз съм един от тях. Така. Ти си един от моите най-стари приятели и когато ти изпращам това писмо, когато ти изпратя това писмо и те помоли да дойдеш тук, не се съмнявах и в един момент, че ще дойдеш. Така. Ако ме бе предал тази вечер, всичко ще да бъде забравено. Аз съм замесен в серия от много лоши инциденти. Така, поради причини и отвъд моите разбирания и умственост, аз станах, не мога да се позная сам и също и моите най-близки хора не могат да ме познаят. Не могат да познаят делата ми. Не мога да ти дам повече детайли сега. Трябва да те помоля веднага да се върнеш до училището, където направихме този пакт. Където всички изрекахме това изречение, което ще ни защитава вечно. То беше едно изречение на латински език. Доколкото се изпълням от пролога на играта. Така, това писмо не трябва да бъде прочетено от никой друг. Затова е много важно да го разрешиш веднага. Животът на другите от групата и твое също са застрашени, не се бави, те вече те чакат. Да видиш и да вярваш, Давид. Не забравяй това, да видиш и да вярваш. Винаги твой приятел вече е Антони Бичър. Значи това, което той е казал, всъщност той си го казва на себе си преди да умре, а писмото е съвсем различно нещо. Така. What the fuck is just happening here? Except I'm achieving something. Така, тази игра беше фундирана еди си кой, специални благодарности на еди си кой, 2013 излезнала играта. Така, музиката е невероятна, впрочем, саундтрака. Беше, това е вече се повтаря. Вече се повтаря играта. Така. Да отключим епизод 2, а? Странно, но няма активност да го отключа. Така. Епизоди. Епизод 2 спомени все още е заключен. Ако дам continue. Интересно наистина. Незнайно защо, но не мога да влезна в епизод 2, но ви обещавам, че в следващото клипче и това ще стане. Освен ако епизод 2 още не е излезнал, но при всички случаи ще се видим с вас в продължението на тази невероятна игра. За това бързо пускайте следващото клипче, абонирайте се, харесвайте, коментирайте. И с вас ще се видиме само след един клип. Така, чао!